Очаква се затруднено движение през граничен пункт Дунав мост. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН, аз съм Ина Виденова, ето какво ще видите. Ремонтират комплекса за социални услуги. Руса и Добрич с нови областни управители. Може ли да се промени и качеството на образованието във висшите училища? Очаква се затруднен трафик през граничен пункт Дунав мост през утрешния ден. Причината – военни конвои ще преминават на път за северната ни съседка. 8 военни конвоя ще преминат през Дунав мост при Русе на път за Румъния за участие в Jump Noble 2017. Съставът на колоните е 150 бойни машини и около 300 военнослужащи. Те ще бъдат транспортирани до Центъра за обучение на армията в Брашов. През утрешния ден шофьорите ще трябва да се запасят с голяма доза търпение, тъй като трафикът през Дунав мост ще бъде затруднен между 9 и 20 часа. Jump Noble 2017 е мултинационално военно упражнение, планирано и ръководено от съвместното командване на силите в Неапол. То се провежда от 26 май до 16 юни на територията на Гърция, България и Румъния. Учението ще тества елементи от оперативните способности за реакция. Комплексът за социални услуги за деца и семейства в Русе ще се обнови по европейска програма. Строително-ремонтните дейности няма да засегнат по никакъв начин предлаганите услуги. Комплексът за социални услуги за деца и семейства предоставя социални услуги, насочени към потребностите на потребителите и намаляване риска от социално изключване. Проектът предвижда цялостно обновяване на комплекса за социални услуги за деца и семейства, част от интегрирания план за градско възстановяване и развитие на град Русе. Проектът ще осигури по-високо качество на живот на целевата група от хора. Ще се доразвие и системата от социални услуги. Като общата цел на проекта, както каза и господин Григоров, е обновяване и модернизиране на материално-техническата база, с цел, разбира се, тази услуга да стане по-достъпна, по-използваема и най-вече енергийно ефективна. По проекта ще бъде направен основен ремонт на сградата и на дворното пространство. Ще бъде подобрен и достъпът за деца с увреждания. Какви подобрения могат да бъдат направени, за да се повиши още повече качеството на преподаване в университетите? Отговор на този въпрос потърсихме в русенската Алма Матер, както от лектори, така и от студенти. Срещаме се с Александър Косулиев, главен асистент в катедра економика на Русенския университет. Според него, нивото на преподаване е сравнително добро. На фона на ресурсите, които се влагат и на подготовката, която имат студентите преди да влязат в университета. Има ли база за подобрение и актуализиране на обучителния процес? Може да се използват най-различни приложения, да се оптимизира също административния процес и образователния процес чрез най-различни платформи. Студент от Русенския университет даде няколко съвета към преподавателите. Когато търсят теми, които са в същия момент близки до предмета и близки до реалните проблеми на самите студенти, за да могат по този начин те да бъдат по-запленени. Главен асистент Косулиев смята, че участието в различни програми е добър начин за повишаване квалификацията на преподавателите. Най-различни курсове са включени там, свързани с презентаторски умения, с използване на интерактивни дъски. Според първокурсника Пламен Иванов, обучителният процес трябва да бъде по-отворен, по-групова работа, отколкото единствено лекции и упражнения, да се поразчупи малко обучението. Като основен елемент в подобряване на обучителния процес, те определиха интерактивните методи на преподаване. Заедно с тях, подборът на теми едновременно близки до материята и времето, помагат на студентите да усвоят и възпроизведат по-качествено и бързо информацията. Силистренци все още чакат да бъдат поправени ремонтираните преди месеци стълби, които водят към крепостта Меджиди Табия. Те започнаха да се рушат малко след реконструкцията. От общината тогава поеха отговорността и обещаха на пролет да ги оправят.
Рушенето на стълбите започна месец след като приключи проект Попудос, който включваше ремонта им, изграждането на детска площадка, подмена на кошчета и пейки и озеленяване. Общата стойност на реконструкцията беше за 10 000 лева. Това е резултат от хора, които са положили усилия, но не са знали как да го направят. И нищо не се е получило. Получило се е изключително грозно, неестетично, некомпетентно и се личи. Това за мен не е ремонт, това е някакво замазване, зацапване и кърпене отгоре, което няма как да бъде емблематично за нашия град. Абсурд. Димитър Пецов е подал заявление за достъп до информация и очаква да получи отговори на въпросите си. Дали се е предвиждала цялостна подмяна на стълбите или е трябвало само да бъдат ремонтирани? Какви средства и за какви дейности са били изхарчени? Виждаме, че на някои места те са подменени изцяло, другаде са правени някакви импровизации с подпорки, с замазки, с кофражи, много импровизирани. От общината потвърдиха, че стоят зад обещанието си за повторен ремонт на разрушените откъси, но не приемат обвиненията, че са пестени пари. Обясниха, че проектът е бил финансиран от ПУДОС едва, когато е бил завършен и проверката за разходните средства е била подбрана. С решение на Министерски съвет, от днес Галин Григоров е назначен за областен управител на Русе. От поста е освободен досегашния областен Стефко Бурджиев. Григоров е магистър по менеджмент на търговската дейност от Стопанската академия в Свищов. При стъпването си в длъжност Галин Григоров ще освободи мястото си на общински съветник в местния парламент, като следващ в листата за поста е Валери Матеев. С нов областен управител е и Добрич. На мястото на Детелина Николова е назначен Красимир Кирилов. Той също е магистър по икономика от Стопанската академия в Свищов. БСП внася искане за оставката на председателя на Народното събрание Димитър Главчев. Причината – системно превишаване на правата и системно неизпълнение на задълженията, посочи Корнелия Нинова. Председателят на БСП Корнелия Нинова коментира, че парламентът не работи вече 6-та седмица и заседанията са по 23 минути. Това е така, защото правителството и мнозинството нямат управленска и законодателна програма. В същото време законите, които ние внасяме, не се гледат нито в комисии, нито в зала, допълни тя. И на следните основания. Системно превишаване на правата и системно неизпълнение на задълженията – в рамките на неговата компетентност, внасяме необходимата подписка по правилник за искане на оставката на господин Главчев като председател на Народното събрание. В отговор на поисканата оставка Димитър Главчев коментира: «Поемам тази отговорност. Ако съм необходимия виновник, съм готов да си подам оставката, за да може спокойно да функционират държавните институции. Не се притеснявам за постове. БСП биха си спестили всички незгоди, ако Нинова беше приела председателският пост. Не знам какви са основанията за искането на оставката ми», допълни още той. И към международните теми. 80 загинали и над 300 са ранените при атентат в Кабул. Експлозията е избухнала в силно охранявания дипломатически квартал на афганистанската столица, само на 500 метра от сградата на българската дипломатическа мисия. Атентаторът се е взривил пред посолството на Германия. Експлозията е станала в 7 часа местно време, като жертви на атентата са станали основно цивилни граждани, минаващи по улицата. Нападението е извършено с заредено с експлозиви превозно средство. Няма пострадали български военни и дипломати. Засегната е само сградата на посолството. Това заяви военният министър Красимир Каракачанов по-рано днес. От външното ни министерство информират още, че няма данни нападението да е било насочено срещу българската дипломатическа мисия. В резултат на взрива са нанесени материални щети на френското и германско посолство в района, избити са прозорци и врати. Местните власти са отцепили района. Обстоятелствата по случая все още се изясняват. Американската армия започна да доставя оръжия на кюрдите в Сирия. Това се случи след като преди седмици Доналд Тръмп одобри тяхното въоръжаване в борбата срещу Ислямска държава. Турция е в опозиция, като смятат кюрдските милиции в Сирия за клон на забранената кюрдска работническа партия. Съединените щати смятат, че групите на сирийските кюрди са най-ефикасната сила на терен срещу Ислямска държава.
Те са получили леко оръжие и бойни машини от американската армия. Според Турция, тези действия са неприемливи и могат да навредят. За САЩ, въоръжаването е необходимо за превземането на Рак. Въпреки противоречията, Вашингтон смята да засили сътрудничеството си с Турция за разузнаване. Това ще подпомогне действията и срещу забранената партия, обявена от САЩ за терористична организация. Руските военноморски сили изстреляха 4 ракети по обекти на джихадистката група в района на Централна Сирия. Целта са били укрития с тежка техника и бойци, които били изтеглени от Рака. Русия своевременно съобщила на военните сили на САЩ, Израел и Турция за ракетните удари. Фрегатът Адмирал Есен и подводницата Краснодар на руския флот изстреляха 4 реактивни снаряда калибър. Те били пуснати от източната част на Средиземноморието по посока обекти на Ислямска държава в Палмира. Ударени са арсенал и тренировачен лагер на групировката. Унищожено е и значително количество бойна техника. От Руското министерство на отбраната уточняват, че преди изстрелването на ракетите са били своевременно информирани командванията на въоръжените сили на САЩ, Турция и Израел. Останете с нас, в емисията ще видите още. Петиция срещу изграждането на кариера в ловешкото село Ъглен. Местят паметника на Дора Габе в Добрич. Петиция против изграждането на кариера край село Ъглен и против доклада за околната среда, изготвен от Плевенската инспекция, внесоха жители на селото при областния управител на Ловеч Георги Терзийски. Жители на Ъглен и членове на инициативния комитет запознаха областния управител с проблемите, които те смятат, че могат да възникнат при реализирането на инвестиционното намерение. Според тях, още при подготовката на плана са допуснати много законови нарушения. Смятаме, че са допуснати редица нарушения при изготвянето на ЛОС, на доклада, който определя, че кариерата не би могла да наруши кой знае колко природната среда, околната среда и живота на хората, което не е вярно. Пред областния управител присъстващите на срещата изразиха опасенията си, че изграждането на кариерата ще доведе до замърсяване на питейната вода, на околната среда, разрушаване на пътища. Според тях, ако сега се построи кариерата, това ще разруши и бъдещето на Ъглен. Призоваваме всички, които са на власт, да ни съдействат, за да може да се предотврати една много сериозна несправедливост, която ще рефлектира и върху живота на нашите деца и внуци и правнуци. Областният управител на Ловеч Георги Тързийски се ангажира да съдейства за решения според правомощията си. Проблемът с бъдещата кариера в Ъглен е от няколко години. Правени са обществени обсъждания, на които не се е стигнало до единомислие между жителите на Ъглен и инвеститорите. От инициативния комитет бяха организирани и няколко протеста. Народните представители от БСП за България от Ловешка област са внесли питане към министъра на околната среда и водите, свързано с проблема. Отговорът се очаква в петък по време на парламентарния контрол. През периода, в който двойката с репродуктивни проблеми не е усвоила цялото финансиране в размер до 2000 лева, няма право да кандидатства за ново подпомагане по общинската програма «Инвитро». Тази промяна в правилника подкрепиха на заседание съветниците от Постоянната комисия по здравни и социални дейности към Великотърновския общински съвет. Програмата за асистирана репродукция в община Велико Търново започна по инициатива на кмета Даниел Панов през 2011. По нея се подпомагат годишно между 20 и 30 двойки. Близо 50 деца в община Велико Търново са родени със съдействието на общинската програма «Инвитро». Програмата на общинско ниво е насочена за хора, които са от Търново или общината. Трябва да спазват условията и реда на кандидатстване. В сайта на общината има много подробно описан правилник за критериите, които предполагат включването в тази програма. Не всички двойки успяват да усвоят предоставените средства в рамките на бюджетната година. Според правилника, неосвоената част се прехвърля в следващите две бюджетни години, без да се кандидатства наново. Затова съветниците решиха, че е коректно двойките да не кандидатстват за ново финансиране, докато не усвоят полагащите им се средства в размер на 2000 лева.
Паметникът на Дора Габе ще бъде преместен от двора на едноименното училище в детска градина номер 18, която също носи името на поетесата. Това решиха след дебат общинските съветници на Добрич. Предложенията скулптурната фигура да заема достойно място в центъра на града бяха отхвърлени от мнозинството. През 80-те години на миналия век в двора на бившето средно училище Дора Габе е монтирана скулптурната фигура на патрона му. Автор на скулптурата е Йордан Гаврилов. Миналата есен обаче училището беше закрито. Общинска администрация внесе предложение паметникът да бъде преместен в детска градина Дора Габе в квартал Дружба 1, позовавайки се на решение на Добричко училищно настоятелство и Обществения съвет на градината. Има и решение на консултативния съвет към кмета на община град Добрич и на това основание е избрана детската градина. В Обществения съвет на култура на 7 март това предложение е разглеждано и това одобрение. Според решение на 6 от постоянните комисии на Общинския съвет, по-удачно е скулптурата да бъде в централна градска част. Затова на сесията бяха внесени за обсъждане още два варианта, предложени от главния архитект на града, пред дом паметник Йордан Йовков или пред регионална библиотека Дора Габе. В дебата обаче тази идея имаше само един защитник. Това е толкова значима за Добрич и Добруджа фигура, че е съвсем редно нейното място да бъде в централна градска част. Николов заяви, че е търсил мнение сред дейците на културата в града, включително ръководителите на посочените институции, които са категорични, че бронзовата фигура трябва да е в центъра на града. Той обаче срещна яростен отпор. Настояваме вашите решения, уважаеми общински съветници, да се съобразени с очакванията на децата, учителите и родителите. Да дадем възможност на детската градина да стане едно естествено място за комуникация, защото в кварталите твърде малко облагородяване от към скулптурни фигури имаме. След дискусията бе прието паметника да бъде преместен в двора на детска градина Дора Габе. С края на учебната година децата остават все по-дълго пред компютърните екрани. Освен забавления и приятни преживявания обаче, интернет крие и рискове. Какви са притесненията на родителите и какви съвети дава полицията? Вижте в репортаж на колегите от Шумен. Венета Анастасова има 10-годишна дъщеря – Андрея. Момичето прекарва по около 3 часа на ден пред екрана на компютъра или смартфона си. Най-често гледа филмчета и снимки на приятели. Тя харесва и видеоблогът на Стан, когото следи. Ами той наскоро създаде роман и ходи в няколко града на турне. Майката Венета обаче следи редовно какво се появява на екрана на дъщеря й. Моите притеснения са главно за нещата, които се случват в интернет. Някой да ни я подлъже с нещо, тъй като е в такава възраст, в която се поддава. Венета има достъп до профила на дъщеря си в социалната мрежа и следи какво съдържание има там, както и дали някой не се опитва да се свържи с малката. Освен това, тя съветва и дъщеря си как да се държи в онлайн пространството. Обясняваме да бъде по-предпазлива. В смисъл такъв да не се доверява, да не се спретелява с хора, които не ги познава. Всичко да ми се показва на мене преди да предприеми някакви действия. От полицията съветват родителите да търсят заедно с децата нещата, които ги интересуват в интернет. Важно е те да не дават никакви лични данни в мрежата. При опасност или съмнение за такава трябва да се подаде сигнал на горещата линия за борба с незаконното и вредно за деца съдържание в интернет. Сериозен интерес предизвика домакинството на Дунав с ЦСКА София на градския стадион в Русе. Светлосините се нуждаят поне от равенство срещу армейците, за да си осигурят четвъртото място след последния кръг на така наречения шампионски плейоф в Първа лига. Решение на УЕФА, което остави сигурния втори в класирането, червен отбор от столицата извън евротурнирите, дава сериозна възможност на русенския тим за място във втория по сила клубен турнир на Стария континент. Дунавци са на четвърто място и за да го запазят, имат нужда от една точка или пък от загуба на прекия конкурент Локомотив Пловдив при гостуването му на шампиона Лудогорец в Разград. Ето и очакванията на треньора на Дунав Веселин Великов за мача срещу армейците, както и евентуалното участие на отбора в Лига Европа. Всеки един матч излиза в отбора и играе като едно цяло. Колектива не е важното в нашия отбор. Показахме го вече, минаха 38 кръга, в среда ще е 39-я.
всички специалисти, хора, които разбират и разбират слово, казаха, че нашия отбор само с късмет побеждали. 39 кръга не са късмет. Ами ще говорим с нашето ръководство, така да привлечем, ако може, поне един-двама класи футболисти, така за Лига Европа. Моята стратегия, аз ще готвя отбора за първенството, няма да го за Лига Европа. Ще го използвам Лига Европа като едни добри контроли. След тези мачове Българският футболен съюз ще внесе яснота за разпределението на квотите и провеждането на баража за последното място в евротурнирите. Изпит за проверка на способностите по физическо възпитание и спорт на кандидат-гимназистите се проведе в Шумен. От тази есен в средно училище Трайко Симеонов се разкрива паралелка със спортен профил. Така след близо 10 годишно прекъсване в града отново ще има обучение по спорт. Бъдещата паралелка 8 клас ще има два профила – футбол и волейбол. Преди да се стигне до нейното сформиране, обаче учениците трябва да преминат през няколко сериозни физически изпитания. Изпита се състои от два модула, като първия модул включва проверка на технико-тактическите умения по видовете спорт, спортна гимнастика, баскетбол, волейбол, хандбал и футбол. А втория модул е проверка на физическата дееспособност на учениците. 35 ученици, завършили 7-ми клас, са подали заявление, за да се явят на този изпит. Единият от тях е Илиан Ангелов. До сега той не е тренирал сериозно, но винаги е взимал участие в училищните състезания. Илиан вече се е ориентирал и иска да тренира футбол. Смята, че няма какво да го затрудни на изпита и дори чертае светлото си бъдеще. Мечтая да спечеля шампионската лига, да съм известен в футболен отбор. След края на изпита комисия ще обобщи резултатите и те ще бъдат изпратени до регионалното управление на образованието в Шумен. Класирането за паралелката се очаква да излезе след 5 юни. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Ина Виденова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.